Като говорим за социалните теми, как да не отбележим отново да честим днешния ден, госпожо Бресничка, на Световния ден на учителите и да кажем, че по някакъв начин големият подарък за тях в България е приятия миналата седмица закон за предучилищното и училищното образование. Този многострадален... Да, аз не съм сигурна, че всички учители възприемат този закон като подарък. Така ли? Честитим празника. Защо? Всъщност системата е доста консервативна и трудно приема новостите. Още повече, когато не е сигурно точно как ще се случат новостите. А този закон идва без стандартите към него. И всъщност стандартите са тези, които ще го напълнят с... плът, така да кажем. Нека да обясним на зрителите за кои стандарти. Говорим за така наречените образователни стандарти, тази черна кутия в Министерство на здравеопазването, на образованието, която никой не отваря и оттам всичко излиза, като учебници, програми и така нататък. Това не е направено. Да, в момента стандартите се изготвят. Закона беше приет без да бъдат приети държавните образователни стандарти към него, а всъщност те дават подробностите към Защо? Този закон. Защото те се променят ли или защото са много такава гореща точка? Беше проблематично от гледна точка на това, че имаше много бурни дебати около текстовете на закона, които много от текстовете бяха решаващи за това какви стандарти пък към тях трябва да се разпишат. И в такъв смисъл беше сложно двата процеса да вървят едновременно. Вие преди да влезете в студиото, гледахте прякото ни предаване по повод на залозите на образованието в глобален мащаб, в световен мащаб и ми казахте, че ви е било изключително интересно. Какво ви беше интересно? От това, което чухте, разбира се, фрагментарно. Да, наистина не чух много, но това е част от един много голям процес в момента на демократизиране, отваряне на образованието и търсене на възможно най-съвременни средства, които да се пригодят за всякакви ситуации. Образованието вече не може да бъде такова, каквото беше досега. Строго поставено в рамки и строго следващо стъпка по стъпка в определени разписания. То трябва да бъде ориентирано към целите. А пътищата за постигане на целите вече могат да бъдат различни. И в този закон така има движение в тази посока, макар и не толкова голяма крачка, колкото би ни сега, да изброим поне 4 точки, в които ще променят българското образование. Първо, субсидиите за училищата ще могат да следват ученика, включително и в частните. 4 етапа на образованието. Да, това, което е различното, е, че основно образование ще се завършва не след 8, а след 7 клас. А гимназиалната степен е разделена на първа гимназиална, която завършва в 10-ти клас. Чакайте, от първи да започнем, да. За да няма объркване. От начало, от първи до 4-ти клас си е началният етап, така. Който и сега си е начален етап. След това е основното образование, което вече ще бъде до 7-ми клас. От 5-ти до 7-ми. Да. Първа гимназиална степен завършва в 10-ти клас. И между 8-ми и 10-ти. Да, втора гимназиална степен е 11-ти и 12-ти. Каква е целта на това деление? Клас. Нека да го повторя. Пак първи, четвърти, пети, седми, 8-ми, 10-ти и 11-ти, 12-ти клас. Целта е децата да имат един по-дълъг период до 10-ти клас, в който да получават общо образователна подготовка, така че шансовете им по-нататък да бъдат достатъчно добри, за да могат да продължат образованието си вече в посока, в която те искат. Това е стъпка към така ограничаване на ранното профилиране. От друга страна, 10-ти клас ще дава възможност на децата, които искат да продължат не с академична кариера, а с професионално образование, да продължат с професионално образование. Това е прословутото дуално образование. Да, но няма да ги ограничава, ако те в последствие искат да се върнат към академична към училищата академична ще бъдат разделени на две, на обединени и на иновативни. Не, всъщност те са малко по-различни. Обединени училища всъщност ще бъдат тези, които са от първи до 10-ти клас. Защото до сега имаше от първи до 8-ми, имаше от първи до 12-ти, от 5-ти до 12-ти. Сега има възможност и до 10-ти клас, което в известна степен така е в помощ на
децата, които са от малки населени места, няма да се налага тези деца да отиват в друго населено място. А иновативни училища? Иновативните училища могат да бъдат от всяка една степен. Могат да са начални, могат да са основни, средни, няма значение. Какво там ще бъде търсеният следващия Цукърбърг? Дава се възможност на самите училища да прилагат по-различни програми, по-различна организация, така че да постигат своите цели с нови средства. Разбира се, всичко това трябва да бъде добре планирано, т.е. не всеки експеримент води до иновативно училище. Госпожо Бресничка, ако всичко това е хардуера, стигаме до софтуера, т.е. до съдържанието, голяма ли ще е битката за тези образователни стандарти, за които в началото казахме. Какво ще бъде заложено да учат тези деца от 1 до 12 клас? Да, образователните стандарти засягат не само самото учебно съдържание, но и организацията на учебния процес, статута на педагогическите специалисти. Така че наистина там е много важно какво ще се заложи. Ние, примерно, като асоциация родители, изключително много държим ролята и функцията на класния ръководител да бъде разписана така, че той да има повече свобода и повече ресурси, да може да осъществява връзката с семейството. От друга страна, в тези стандарти се залагат и изискванията, примерно за големината на паралелките, броя на децата. И за нас е много важно в тях да се заложи ограничаване на двусменното обучение, което в момента... Е безумие. Да, абсолютно издевателство над децата. И в тази посока не виждаме да се правят стъпки, които да променят нещата. Така че, изпипвайки тези детайли, може да се доведе и по-добро качество на образованието. Това чрез така наречените обществени съвети в училищата, ще може ли да бъде поне една трансмисия към министерството? Обществените съвети имат роля най-вече в самото училище, така че те да влияят върху неговата политика, включително и върху контрол върху финансите и неговите приоритети. Тяхната функция не е толкова насочена към министерството, колкото към политиката на самото училище, но е добра стъпка в посока на това и родителите да имат думата по отношение на управление на училището. Добре, пак ще ви каня, защото е много важно каква ще бъде битката за стандартите. Много ви благодаря, Цвета Бресничка, председателка на асоциацията родители.